Не знам какъв е ключът към успеха, но ключът към провала е да опиташ да се харесаш на всички, казваше един американски комик. Новият спортич на Kia идва с ясната цел да опровергае тази мъдрост. Дори самото име подчертава нагласата на компанията. В някои страни го четат като спортич, в други като спортаж. Корейците, за да не обидят никого, са възприели официално и двете произношения. Както и да го наречете, това е най-важният модел на Kia в Европа. От една страна, на него се падат почти една трета от продажбите тук. Това си европейска кола и в буквалния смисъл. Дизайнът и повечето технологии са разработени в развойния център на Kia в Франкфурт, а производството е в завода в Жилина, Словакия. Завод, който по оригинален замисъл трябваше да е във Варна, но това е друга тема. От друга страна, тъкмо предишният спортич превърна Kia от екзотично бюджетно решение в пълноправен конкурент на пазара. Главните му козове бяха 7-годишната гаранция и ефектният дизайн на Петър Шрайер. Сега новото поколение трябва да добави към това още 1-2 аса. И има добри шансове да го стори, както се убедихме на международния тест в Барселона и после по Софийските улици. Още първият поглед доказва, че спортич вече не разчита само на опаковка. Досегашната кола се харесваше на всички. Новата изисква известно привикване, особено отпред. Сякаш дизайнерите нарочно са искали да насочат вниманието към по-трудно видимите промени. А те са много. Новият спортич е построен върху различна платформа, по-лека и с почти 40 на 100 по-устойчиво насупване. С 4 см по-дълъг е, което дава удивително много вътрешно пространство. Старото поколение чувството зад волана бе, сякаш играете автомобилна игра с бутоните на клавиатурата. В новото кормилната уредба и цялото окачване са основно преработени, усещането е съвсем друго. В никакъв случай не бихме го нарекли спортно, но колата стои добре в заводите и внушава увереност. Изборът е от 5 двигателя, 2 бензинови и 3 дизелови с мощност от 115 до 185 коня. Всичките са рафинирани с разумен разход, макар и далеч не рекордьори по икономия. Най-много ни допадна върховият бензинов 1.6 турбо. Приятно пъргав мотор с нано-диамантено покритие на боталата за по-малко триене. В комбинация с новия 7-степена автоматик с двоен съединител, отчетохме около 8,5 на 100 предимно градски цикъл, което ни се струва добър показател. Отвътре спортич е станал не само по-просторен, но и доста по-удобен, с качествени материали, много хроми табло, тапицирано с еко кожа. Задната седалка спокойно побира трима възрастни, багажникът с 490 тесилитра е напълно достатъчен за цялото семейство, а навигацията върви с безплатни апдейти в продължение на цели 7 години, колкото е гаранцията на колата. Най-силният кост на Kia продължава да бъде оборудването. С предно предаване и бензинов мотор новият Sportage започва от 38 000 лева, което на пръв поглед няма да ви се стори шокиращо изгодно. Но тук базовото ниво включва неща, които при другите са платени екстри. Климатроник с ионизатор, система срещу запотяване, кожен, многофункционален волан, отопление на предните и задните седалки, USB и Bluetooth, круиз контрол и алуминиеви джанти. Нашият тестов GT Line с най-мощният двигател и 4x4 вдига летвата до 63 000, но добави отопление на волана, вентилация на седалките, панорамен отварящ се покрив, навигация и безжично зарядно за смартфони. Забележимият минус е само, че Kia все още не предлага Head-up дисплей. Ако трябва да сме честни, 99% от купувачите на модерни кросовъри ги карат само по асфалта и изобщо не се нуждаят от 4x4. Но ако сте от екзотичния 1%, това е една от малкото машини в този сегмент с наистина добра проходимост. Седемнайсетте сантиметра просвет не са достатъчни за ловни излети в планината, разбира се. Но новаторското задвижване на четирите колела, дело на австрийците от Magna, ви дава възможност за ръчна блокировка на диференциала и ще ви измъкне от всякакви сложни ситуации. Ние вкарахме нашия спортич във възможно най-лепкавата кална средна гора и той не се поколеба дори за миг. Освен това от Magna гарантират, че системата няма да прегрее дори при интензивна употреба. Трябва да теглим чертата,
Спортич не е отличникът на класа в нито една дисциплина. Тъкмо в това е силата му. Вместо да фокусира върху едно за сметка на друго, той предлага най-добрия компромис – златното сечение, замислено наистина да се хареса на всички. И ни се струва, че успява.